Това е ефтино за разлика отколкото в неделята. Там е 4,50. Не са по-хубави. По-хубави са в неделята. Ма ти не знаете за какво говоря, да ви? С тортите. Ма в кой... В неделята. Ма не само за неделя. Аз говоря за друга фирма, която готвят по-хубави торти. Кажи я. Там си ги избираш ти по всякакъв стил може. Ай се подаваме на скоро. Чай, звъна. Извинявай. Не бях аз. Ами в червената шапчица. Не в червената шапчица. А ти знаеш ли къде? Не знам. Казва се някакви... мисля, че беше Tiniest Bakery. Ако я знаеш. Аз поздравам от червената шапчица. Мама вика, още малко ще купа торта от Чочко. От Чочко, това са най-ужасните торта на света. Обаче струва някаква 30 бачета, сигурно струва 20 лева. Дай са попичет. Ами аз там си ги взема като ти да сега. Не може през прозорец. Не може през прозорец да се качеш. Да. Така. Къде? Чай, че сним... В кое да влизам? О, United Kingdom не мога да ме изяде. Ей! Каква е тази игра? Agar.io. НАСА. Не се казва играта NASA. Не мога си не. Да плаша, казвам ти истина. Ама какво е? Каква е целта на играта? Да станеш най-големия на картата. Вече съм на 9-та позиция аз. Ето виж, пише, че съм на 9-та позиция. Виждаш ли? Как се казва играта? Agar.io. Просто напиши знае. На 10-та си. Ама то ми пише. За домашната мечките трябва да Моля, пази се от това голямо. Не може да ме изяде. Може. Ако се раздели на половина, не може. Пробва се вече един път. Ето. А ти можеш ли? Не. Той е по-голям от мен, обаче сме долу-горе равни, ако разбираш. Да бе. И затова той не може да ме изяде. И аз се отдалечавам от него, защото вече той може да изяде някакъв адски голям. Оле, мама! 10-та позиция. Почно място. Виж, 10-та позиция пише. Така как може да се свършиш пак? Като умра обаче, аз няма да умра скоро, сигурно. А тия мъничките точки какви са? Храна. Много малка храна, не те храни много. Виж колко малък се изглежда, нали? Идваш ли? Една минутка де! Снимам клип на Agar.io да свърша играта. Къде е математиката? Играя от 3 минути. И съм на 9-та позиция, аз съм световен. О! Той ама фидна! Той ама фидна. Юлоу, ще ме изяде. Ще ме изяде. Пак ще пробва тоя. Не! Изяди ма. Айде, това беше от мен.